благословените благословения от нашия Господ. Словото, което ни даде Бог, е взаимоотношение. С как друго, ама трябва да сме послушали взаимоотношения с Святия Дух. Много често нашите взаимоотношения с Духа определят отношенията ми с хората и обратното. Тройцата ние виждаме още в Битие, когато Бог каза да създадем човека по своя образ и подобие. Той не каза ще създам, а каза да създадем. Тоест по образа на Бог, по образа на Господ Исус Христос, по образа на Святия Дух. Святия Дух е личност. Той говори, той има чувства, той мисли. И затова е необходимо да сме водени от Духа. И Бог потвърждава в Словото си, като казва, водените от Божия Дух, те са Божи синове. Амин. И ами ето така, не чрез сила, не чрез мощ, а чрез Духът ми казва Господ Василича. И в общението двама общуват, не само да говорим, една може да е както сила молитва, но да слушаме. Слушаме вътре в нас, той живее в нас, нашия умивен дух, но в душата са емоции, чувства, воля и там, ако няма вновение, може да влизат и влизат именно там ми чистите. И затова е необходимо да се покоряваме и в молитва ние да го слушаме, какво има да ни кажа в началото, в тишината, по време на молитвата и накрая, а не просто да си говорим и понеже общението е между двама. Господ казва, духът ми угасяйте. Това е толкова важно да не приставаме, да постоянстваме, да не спираме да го търсим. Не само да искаме неговите дарове, но да го познаваме. Защото много пъти се случва така, че ги искаме, но да не бъде, нали, ние не сме от тях, да не го познаваме. И да видим какво в Ефесяни 4.30, какво може да го наскърби, какво не му харесва, а какво му харесва. Ефесяни 4.30. И не наскърбявайте Святия Дух Божий, когато сте запечатани за единяние и скупление. Всякакво огорчение, гняв, ярост, вик, хула, заедно с всяка злоба да се махне от вас. Бъдете един към друг благи, милостиви, прощавайте се един на друг, както Бог Христос е простил на вас. Святия Дух е свят, ето за това Той ще обтави ми чисти съдър. Ето какво ни харесва, ето какво харесва. Имах в друга страна на България две момичета, които повярваха. Аз просто се удивлявах, нямаше никаква преграда, нямаше нищо, никакво притеснение. Когато ние понесемам въпроса, се прегръщаме и Святия Дух се излива и тя се освобождава. Ето това Той харесва. Един за несъгласие, почет. И още повече да не говорим за двойната почет, когато сме повярвали, че с някой просто при него има това уважение, тази почет. И той иска... Добре е да знаем какво той иска, какво той желая. Не само да искаме, да искаме. А какво ти днес имаш за мен? Днес ще се срещна с ето този човек, с тези люди. Какво имаш? Защото така ще отида с Бог. Значи кръщението в Святия Дух не е само езиците, началото. Той има много повече. Не бива да го ограничаваме, но чрез езиците се спестява време, чрез езиците идва Божията воля в молитва, в събрание. Може да ми даде откровени видения, тълкования, да и амин. Но има църкви, които се забраняват даровите. И забранили са дори, да, може да кажем езиците или други неща, но виждаме как отшумява молитвения дух, почти мъжди. Затова казва духа ни угасайте. И това исках да ви спомена за тази сестричка, значи ние сме в съгласие. И Бог казва, когато сте в съгласие, аз ще бъда между вас, казва Господ. И тогава си мисля, ами ако сме 20, 200, 2000, ами ако не сме в съгласие, да не бъде. Когато бяхме огорчени, когато бяхме притеснени, Давид бяхме в песните «Благославяй душа моя Господа», Давид беше наясно. Той добре е да се учим от такива Божи и близки люди. И той казваше «Душа моя, уповавай Господа, душа моя, хвали». И така той се придигаше. И добре не може не ние да правим така. Ето, казахме, кога го наскърбяваме. Наскърбяваме го, ние се
нараняваме, когато нашите деца не се разбират. И когато ние като деца на Бог не се разбираме, можем да го наскърбим. Ами ако той е приятел, всякъде да е приятел на някой, ние говорим, че той е негов приятел. И следващото нещо, на което искам да обърна внимание, е също хората. Трябва да бъдем много внимателни, когато не разбираме едно служение или не съм наясно, има и да не бъде тази завист с две острията, един убиец, тогава да бъдем много внимателни, да не говорим, например, служение на смях. Едам в това служение на смях, на пръв поглед и на мен ми се струвало странно, но два пъти съм попадала, ами то там се освобождаваш, изцеляваш, трансформирате Бог, ами той е всемогъщ, неограничен, не го увеличаваме. И била съм например в служение, където само разрушаване на проклятия. Еми, това сега това ще спори с Бога ми, така е решил, какъв дар на мен, какъв дар на теб, какъв дар на църква. Той е уникален и ние му се доверяваме и хубавата, когато беше при Господ Исус Христос, похулиха, че повършал от Елзавул от Сатана, еми днеска същия дух, няма нищо ново. Необходимо е да сме много внимателни, защото сега това е много социалните мрежи и си мисля, да, той е пастор, не мрежи, да ли кой си не е. Да, ама там Господ си има ангели, всичко се записва, да не останем изненадени един ден. И така, грешим всички, но си имаме ходата и Господа Исуса Христа. И също така не можем да преценяваме човека, на всеки се е случвало, ами да, ама чрез мощ и чрез сила, казва Святия Дух, чрез Духът ми. Нали, борени чрез Духа са Божи. И бях в едно, стоях в фоайето на една сграда след събрание и Божият човек излизаше, аз бях така до стената до жената, която продаваше там християнска литература. Тя Божията слава от нас право се сковахме двое, това и питаме кой, айка не знам. И така различни са му проявленията, да не ги осъждаме. Тогава си казах, Боже, може ли толкова да си в контакт, толкова да си в тач с него, толкова силно, а пък може да не го харесвам, да не харесвам, но Бог е решил. Той знае през какво е преминал този човек, той знае каква цена е платил. Е да, Господ плати най-голямата цена. И той познава сърцата. И така, значи важното е да бъдем водени, да го искаме, да го търсим какво той има от нас, за нас. И да сме внимателни към Духа, да сме послушни, да бързаме да се отдаваме почет. И толкова са важни взаимоотношенията, ето колко свидетелства, в които Господ ни изявява колко е важно присъствието на Духа. Също така, когато има някъде и дават свидетелства, говори се против тия неща, хората спират да ги дават. Ма кой се удоволства? Врага, защото ние побеждаваме чрез кръвта и нашето свидетелство. Или пък проявления на слава ми. Щом врага е копирал тези методи на Бог, врага го копирва, изявява, ама се разкрива. Когато си бил Божието Слово и си бил с оригинала, ти няма как да не разпознаеш фалшификата. Необходимо е да сме внимателни и особено към хората, към проявленията, към проявленията на Духа. Просто той решава миния. И това е, което исках да ви кажа. Освен това, какво да кажа за младоженеца, за приятела на младоженеца? Кой ще ни грабне, ще ни представи пред Господ Исус Христов, като една духовна църква, свята и непорочна? Ами Святия Дух. Толкова е важен, да не го подценяваме. И Духът, искам да кажа, което е много важно, той винаги ще изявява, винаги ще прославя, винаги ще свидетелства за Исус и Господ. Казва, той от мен, от моето ще взема, той е Духа на истината, той ще свидетелства за мен. Преди да повярвам, си спомням, че съм срещала тук там е Святия Дух, ама няма такова нещо. Няма ли го Христос? Няма как. Те винаги работят заедно, Отец, Син, Святия Дух. Никога отделен от друг. И ако няма Христос, няма как да се използва изобщо Святия Дух. И това е
това е важно да се прославя. Когато излезем от пътя, отец, син и Святия Дух, кой ще ни вкара в пътя? Излезе сме Святия Дух. Той организира нашите срещи, нашите запознанства, води ни на места, както Господ, на които ни се иска. Но и за наше добро Той извършва тези неща. И затова е добре да бъдем винаги покорни и да внимаваме с Духа, да внимаваме с хората около нас. Ако искаме Той да ни бъде приятел, да ни говорим против Негов приятел, ние ни хора сме грешим, но да бъдем бързи, да търсим тая благодат на покаяние, за да изявим и прославяме Него. Той се удоволства си, когато се прославя. Ми той ще използва устата ти, нали, когато си предал ръцете ти, когато си предал частите си като уредия на правдата, ако му позволиш. Ами това е, бъдете благословени. И ти бъде благословен.